Сигурно нашите зрители ще успеят да ги видят. Предполагам, това е твоята приятелка. Това ли е първият матч, в който ги слагаш и ти донесе късмет? Аз доста матч игра с тях, ще ги покажа така. Те са ми много специално нещо. Всеки матч имам нещо, което правя с тях при матча и според мен така ми върви повече. Тя ми ги подари като подарък за миналия рожден ден. Много ви благодаря, защото тя е до мен винаги и семейството, и мен това ми дава вдъхновение да играя в футбол и да показвам най-доброто от себе си.